И сега рязко сменяме темата. Поезия и симфоничен оркестър звучи прекрасно, нали? И най-после факт. За първи път в България рецитал на поезия ще бъде съпроводен от симфоничен оркестър. Музиката е от Държавна опера Русе, актьорите Селена Петрова и Янко Лозанов. Здравейте, много се радвам, че сте тук и много ви благодаря за цветята. Студиото вече изглежда различно. Вярвам, че и нашите зрители ще го оценят. Как се събрахте? Може би Янко трябва да започне, но добър ден на всички зрители на Нова телевизия, добър на теб, ден. Марина. Добър ден, знаеш, Марина. Знаеш моето отношение към теб и колко ми е приятно и колко да бъде споделено, знаете и вие. Добър ден на зрителите на Нова и благодарим за поканата. Събрахме се, когато имах възможността на едно литературно четене в Националния литературен музей да чуя изпълнение на поезия от възхитителната актриса Елена Петрова, която лично мен ме изненада с способността си да изпълва всеки нюанс на тази словесност с една дълбока и искрена емоционалност. И тогава аз онемях. И просто реших, че ние трябва да направим музикално-поетичен спектакъл, българска любовна лирика. Елена, ти как прие тази покана? Защото съм сигурна, че има много предложения, които най-различни хора ти отправят за какво ли не. Как припозна точно това? С голяма доза притеснение. Първо, защото Янко е изключителен майстор в това изкуство. Утвърден през много години. Благодаря ти за красивите думи. Не съм очаквала. И реших, че е момента сега да се впусна в такъв спектакъл, защото какво по-важно и фундаментално от любовта. И двамата избрахме заедно, по негово предложение, разбира се, да направим българска любовна лирика, утвърдени наши поети. Великолепен е пътя, по който поемаме. Това е едно пътешествие на двама души през любовта, ама във всичките измерения и нюанси. Стихийната любов, лудата любов, разминаващата се любов, мълчаливата любов, изискващата любов, разплакващата любов. Във всичките и нюанси двама души се откриват, намират се и минават през цялата тази буря, през този купнеж, през това дихание, през тишината, през всичко, което има в любовта, дори през скандалите. Ние през поезията, която сме избрали, и се влюбваме, и се разделяме, и си прощаваме, и се караме, и си тръгваме, и пак се връщаме, и заспиваме, и пак се събуждаме един до друг. Тоест всичко това го има вътре и се надявам, разбира се, и с подкрепата на изключителните музиканти от Русенска филхармония, да направим един много стойностен на друго ниво спектакъл. Поне така си го представяме и ще се борим за всички едни очи и души в залата, да ги повлечем заедно с нас и да преминат през всички тези емоции. Ние самите имаме страшно много емоции в себе си. Аз не съм очаквала, че по този начин ще ми въздейства поезията. И двамата си казахме, че сега е момента, първо заради всичко, което се случва, заради начина, по който се употребява словото и езика, особено в последните години, бих казала, въпреки че ескалира в последните две седмици, а и в последната седмица и хората, които трябва да са за пример в парламента, използват изключително арогантен, нагъл, циничен език. И всъщност това рефлектира и в обществото. И затова ние ще си позволим всъщност да поканим всички зрители на 24 ноември, неделя в Русе, в доходно здание, всъщност наистина да чуят езика и словото по друг начин, в чистата му форма. Още по-важна ли стана мисията на думите, на чистото слово, на думите със смисъл във времена като тези? Да, аз не мога да не се присъединя към това, което казва Елена. Вижте, думите са живи. Те са жива тъкан. И в последно време, в последните години, особено в последните месеци, думите свистят като куршуми и трещят като бухалки. И това е болезнено. Както казва великият Петър Увелиев, ние се намираме в единственото свое езиково месторождение. Ние сме това, което е езикът ни. Ако езикът ни се смалява, смаляваме се ние.
Ако езикът ни страда, страдаме ние. И аз мисля, че това, което предлагаме на българите в момента, макар да изглежда парадоксално, е всъщност изключително необходимо. Защото ние трябва да повярваме в думите. Думите са вълшебни. Те притежават онази божествена одареност да преминават отвъд материята и да сбъдват в материалното своите смисли и послания. И ако ние се опитаме да върнем думите към любовта, може би тя ще се настани наоколо. Любовта защото любовта е ключът. Вижте, любовта еволюира, както всяко нещо. Тя може би започва от любовта към любимия или към родител, или към дете, към човек, към човечество. Изобщо любовта е онази пресечна точка между земното и божественото. Това е мястото, на което човека се слива с Бога. Обаче и любовта, и поезията са нещо много интимно. Място ли има на голямата сцена? Да, защото ние даваме своето дихание и своята пълнота, без да губи интимността, съкровеността на текста и на думите. И сме се опитали наистина ние да се качим колкото можем до нивото на тези слова, а не да ги приземяваме. И това е много важно за нас. Финални думи от вас за кого е този спектакъл? По-скоро за хората, които обичат или за хората, които искат да обичат? Това е апотеоз и химн на любовта. Благодаря ви много. И ние благодарим за поканата. Каним всички зрители на 24-ти. От 24-ти, от 19 часа. Неделя е в Русе, в залата на Доходно здание с екипа на Русенска опера по покана на маестро Пламен Бейков. Дай Боже, скоро да имаме възможност да ви видим и в София, и в други места в България. Много се радвам, че изпълнихте това студио с толкова смисъл. Наистина. Благодаря ви. Елена Благодаря. Петрова и Янко Лозанов. Останете с нас, ще седим след малко.